Здравейте, приятели! Изминаха няколко години, откакто съдбата ме доведе в далечния Сан-Диего, щата Калифорния. В огромната хем позната, хем непозната Америка. Първата среща с реалността бе шок за мен. Представата за тази страна от книгите и най-вече от холивудските филми изчезна в мига, в който видях колко различни са нравите и средата. И какъв стрес и непрекъсната битка за оцеляване е дори за самите американци. Постепенно започнах да свиквам и да откривам уроците, предлагани ми безплатно от американската действителност. Един от най-важните бе винаги мисли и действай позитивно и върви смело напред. Кво ли ти харесва тук? Слънчеви дни, сини небеса, пролетято, палми океан, кво ли ти харесва тук? Скъпа, ние попаднахме на точното място в точното време. Печелихме пари, когато стоковата борса летеше нагоре, печелихме още повече сега, когато тя се срива. Добре. Искаш ли да зарежем всичко и да се върнем в България? Искаш ли? Ебал съм една Америка, често така. Дай ще зарежем всичко, тук и ще отидем в България. Искаш ли? Ще продадем всичко, което имаме тук, ще отидем в България и ще купим една манта. Ти ще рисуваш по цял ден, аз ще уръз земята. Ще едем лещици и ще пием ляко направото в цене. Искаш ли? Хубаво е, че можем да мечтаем, а още по-хубаво е, че мечтите понякога се сбъдват. Американците често си пожелават мечтите им да се превърнат в действителност. Моята мечта да видя Калифорния се появи още в юношеския ми период, след като прочетох «Улица консервна» на Джон Стайнбек. И ето, че в края на столетието аз се разходих по улица консервна в Монтерей. Така някои от моите мечти се сбъднаха. Но най-дълбоката ми и съкровенна мечта е българите да бъдат свободни и мечтите им да се превръщат в действителност. Когато и тази мечта ми се сбъдне, мога спокойно да започна да мечтая за нещо друго. Аз имам проблем с хероина от 96-та година. Зависим само от 2000-та година. Значи от 97-та година употребявам наркотици, от 2000-та година употребявам хероин. Аз съм крал от къщи с 10 000 лева и това не ми е правило никакво впечатление. Почвам първо с синтетика, да пия, въобще това не си го отчитах като проблем. Слизам, алкохол, амфетамин и следователно на другия ден, като почнат вече да ме пускат, еуфория и отивам към хероина и пак се подкарвам. Повръщам колкото мога да повърна и след това ми ставаше много. Отпусках се, тъй като ще го кажа малко жаргонно като дроп. Аз мога да го спра всеки един момент, това съм си го казал хиляди пъти. Не е точно така. Моите родители винаги са
са ми подавали ръка, но в един момент и те осъзнаха, че без моето желание те са безсилни. За мен е най-важното нещо, значи аз се лекувам вече 4 години. Ако нямах мотивация, ако нямам мотивация, всичко е безмислено и е прахосване на средства. Те даже още според мен не могат да приемат, че съм зависим. На 11 януари нашите ме изгониха. Имах приятели известно време, къде да спъна, после не помня вече неудобно ли ми ставаше, как. По-мо време се озовах в един гараж. Ми 6-7 месеца съм чист напълно, тук съм от 4 месеца. И вече 4 месеца сме ръка, че съм наистина човек, а не животно, както бях преди. А целувка? Няма ли целувка за тебе? Къде отиваш? Джени ще плачка! Няма целувка за Джени, няма ключ за Джени! Мама, лоша! Чакай! Да! Какво има там? Не ми казай какво да правя, нищо, което да ти трябва. Парите трябват, нали искам да седнеш за малко? Не, разкарай се от пътя ми. Тежко ми е на душата, защото знаем, че не всеки може да се спаси. И дали ние тук сме се събрали, за да помагаме на много хора. Когато виждаш, че някой няма как да му помогнеш, при всичките, цялото си желание, всички сили да прегнеш, независимо наши или чужди дете, ние не ги делим, ние на всички помагаме еднакво. Попадаш на психиатри или хора, които не са толкова добро намерени, губиш отново много време, месеци, понякога години, мислейки си, че помагаш, а пък всъщност нещата още повече се задълбочават. Май наистина е време да си почина. Простете ми, ако някои мои коментари са ви прозвучали назидателно или не са ви допаднали. Отдайте го на емоционалната ми натура. Аз мечтая тези деца да имат бъдеще. Това, което те нямат, значи те можете, като правило са много умни, интелигентни и хубави деца, на които като помогнеш малко, виждаш, че веднага се проличава и дарби, и възпитание и всичко, но ти знаеш, че то ако продължи, то няма бъдеще. Всеки буклук на улицата има бъдеще, те нямат бъдеще. Аз мечтая те да имат бъдеще. Всеки един ден, който ми минава спокойно, благодаря на Господ и се моля да имам повече спокойно. Аз съм мечтателка. Искам да се превърнем от мишлета в орли. Защото си мечтая как ще притежаваме тяхната сила, кораж и мъдрост. Това е, приятели. Бъдете здрави, щастливи и успешни в делата си. И умната. С цялата си обич ви го пожелавам и ви казвам окончателно довиждане!